Академик Марков, като какъв трябва да запомним Симеон Радев? Какво е неговото значение за българската история, дипломация и литература? Преди всичко това е един голям българин от Македония, от град Ресен, откъдето са и други велики българи, като Андрей Ляпчев, доктор Христо Татарчев, Трайко Китанчев. Той е публицист, дипломат и общественик. Това е, както за него пише Султан Рача Петров, от малкото хора, които имат дарство и да пишат, и да говорят. И човек с собствено мнение, устояваш позицията и е бил винаги премерен като дипломат в борбата за националния идеал. Въпреки че от Македония би трябвало това така да напира в него, той винаги е преценявал международните отношения, обстоятелствата и ролята на великите сили. Тъй като буквално българите от Македония са бързали на всяка цена, колкото може по-скоро да усвоят родните краища, той прави едно смислено изключение, защото е гледал по-широко. Той е гледал на македонския въпрос като на част от българския национален въпрос. Бих казал огромно. Само че дойде 9 септември, за да го неглижират. И слава Богу, че нещата се промениха и съм много щастлив, че днес откриваме негов паметник. Това е човек, който заслужава да бъде познат на всички българи. Неговото дело, неговата изключителна история, която оставил той след себе си, е наистина забележителна и съм леко огорчен, че на откриването на паметника няма български държавници. Като изключим заместник кмета, аз други не виждам, което не е добра атестация, защото на такива хора трябва да се отдава значение. Това има огромно възпитателно значение за младите хора, защото той е оставил една следа, която ние трябва да следваме. И затова ще бъдем престъпници, ако не уважаваме такива хора като Симеон Радев. Защо не слипват такива хора и дипломати като Симеон Радев? Епохата прави своите герои. Симеон Радев е в опълчението по време на Балканските войни, македонско опълчение, когато България пред национално крушение, цар Фердинанд го изпраща делегацията в Букурещ, преговорите за договора за мир. И след това го оставя на най-трудния пост, като пълномощен министър. Представете се направо, го повишава пълномощен министър, но това не е политическо значение. Той има дарбата да бъде дипломат и има дарбата да бъде убедителен. Той е от хората, които не само умел да пише и да говори, но умел да слуша, за разлика от някои негови колеги, и не се е подавал на чувствата в политиката и в дипломацията. Бил е много уравновесен и смислен като характер, а това му е влияло и на неговата дипломатическа дейност. Може би времето не е такова, каквото е било тогава, защото времето ражда личностите, така си мисля. И той е бил изключително ерудирана личност. Той е говорил перфектно френски език, много е бил почитан в двореца. Изобщо е висока класа и затова трябва да бъде почитан. И според вас, кое качество трябва да вземем от него? Ами, много неща са. На първо място е, може би, любовта към родината. Той е бил родолюбец, иначе не би направил това, което е направил. Господин Йотов, как се роди идеята да издигнете този паметник на този велик българин? Идеята е донесена при нас от фондация Достойни българи. Тя е родена много отдавна и търсеше реализация. В Обединената велика ложа на България тя намери почва, където тази идея да стане реалност. И в началото беше определена дори друго место за този паметник, което в последствие беше сменено. Но благодарение на подкрепата на всички от Обединената велика ложа на България материална, е факт, че този паметник днес е тук, до НДК. И според мен дава началото на
една алея наистина на строителите на съвременна България. Кои ще са до него, нека обществото да реши. Но това е началото на алеята на строителите на съвременна България. Господин Йотов, какво вдъхновява Симеон Радев днешните масони? Ние също знаем, че той принадлежи към братство. Симеон Радев е принадлежал към Великата ложа на България тогава, до нейното разпускане. Вдъхновението се състои в тези думички, които са на паметник. Дадох ли нещо на България? И ние имаме това желание. Да дадем нещо на България.